И здравейте на всички колеги, аз съм Аркадий и заснемам този клип за втори път. Не ми питайте защо. Иван, ако кажеш, ще отрепа 3 пъти в училище. Каква тази бе? Някаква луда тук танцува, някаква каратата. Каначите на маначите. Каква тази бе? Поправиш бе! Кой искаш ме? Искам. Просто си го сам. Не, так искам. Да, искам. Просто си го. Yes! Пагади се! Човек! Те ми ще улееш там, че... Тая ми страна гадже! Някаква ми страна гадже. Коя е? Някаква жена тука. Стоклата ми гръмнала е. Чай сега да направим кодовете. Фу клип. За да си читвам. Аз съм читър. Ти са голям чита. Той ми даде кодовете. Така че... Ето на работа аз ти казах и с някои кодове. Така, бегови. Защо го махат с Бога? Да. Бегових. Вече правим дрифтове. Минг, та кола е много добра. Аз започвам да снимам. Добре, той започва да снима. Колко е добре? Аз съм Иван 99. Кричите голямо. Така, да, той снима в VBOX, аз снима в YouTube, пребаното. VBOX не е пребания сайт, така че хора, не! Учидете там аз не снимам, защото не е пребания сайт в историята на сайтовете. За гледане на клипове. И за качване. Защото така, там е готино. Не викаш VBOX, защото ти си ретард, ако викаш VBOX. VBOX-а ретарди и ти си ретард. И ще има, хора, ще има вече по-често. Ние продължаваме нашето няколко полуце. What? Мъкни! Последния епизод... Последния епизод бяхме до Експлигайвера и го опитах се да оправя зомбита, ама умрях като куче. И паузирах до епизода и се върнах да си взема айтемите, ама обаче едните ми айтеми ги липсват. Добре, аз хора. Сега ще смачкам хората. Аз хода, мъкни сега. Полиция! Да беше бегом се, бе. Помощ полиция. Аз мога ги убия. Не чакай малко. За къми. Добре, вече имам полиция. Ето вижте колко е лесно. Просто пиша Айзак ми и вече полицията и няма. Ето вижте, много вече е компактно. Иване! Ти си. Колата ми запаки! Майко мила, си как за ангелите? Аз си карах ангелите. Дай колата, бе! Сега ще го дада то със снайпера. Бум. Майко за малко да го цели. Бум. Ай! Бум. Сега чакай го целя. Бум. О, ще оцеля хора в и те малките деца по релси да се движат. Да им ги гръмна, почуете. Не можеш, аз се опитах. Ще хвърля гранати. Ама то, знаеш кой е тъпото? Какво? Че ти не може да ги убиеш дори с минигън, нито с ракети. Не се! Да, един път се оправих да се кача, ама опитах се да го не стана. Добре, воск. Окей. Забравям си колата и отиваме да убиеме той там. Какъв беше? Аз го забравих името. Какъв нещо като... Той беше нещо като там офицер, където го натрояваме и как да го нарича, нещо такова. О, мотор, супер! Приятелче, ми сила елате. Какво правиш, бе? Няма това не е твой, бе! Знам, че не е твой! Знам си платил, бе! Чакай, къде е снайпера? Той си плати брутално. Браво си, Джей. Много смърши снайпер. Иване? Какво правиш? Аз само ще дигна напред на бъм.
Викам на предна губа. Да взех назад, да ама. Майко, отрепах се. Добре. Така, CJ, давай. То CJ му е тениската в прах. Вау. Аз пък мислех, че само Андреас не е естична. Ужас. Какво съм мислил? Мислил съм глупост. Сега той ще умре. Той ще умре. Защото аз съм зъл и ще го убия със снайпер. Добре, хора, ако ви харесат клипчетата, абонирайте се. Абонирайте се също и за мен. Да, абонирайте се за него и очаквайте още клипове на двамата. Да, пишете в коментарите как може да си правим скинове. Сега този ще умре. Защото този Съсемка, ще го убия Семка. Чуете се, ето тук той ми каза как неговото нещо не стана, че сега ако отида на тях ще го убия напълно, ще го убия, че го... Аз се заминаваш компът и стага, бе! Аз се заминавам, бе! Ма ти като си скупал хубав компютър, не ми говори тук! Ти като си скупал хубав компютър, не ми говори сега тук! Сори, Майкъл, викам! Сори, Майкъл! Да, разбрах. Ще го убия този. Здрасти, аз съм по-висок от тебе, виждаш ли го? Що си по-висок от мен, просто едно. Сега ще умреш. Убих и двамата. Де че ходят. Човек, провалих мисията. Ебачи. Чао! Направо на тебе, провали всичко. Браво да бе. Направо на тебе. Сега пишем рипа. Заха. Сега ще правим най-лудото нещо. Иван знае какво правим. Да отиват тенните. Окей. Да, вече ще има, сега през седмицата, когато вече учиме, ще има само по един клип на ден. През, да кажем, през почивните дни ще има по 2 клипа, може даже по 3 някой път. Така че очаквайте доста клипове. Не вземете по един клип, може да ще ви стига. Защото аз в момента не съм някакъв, който може да прави всеки път клипове. О, човек, аз пътувам към минигъна. Хора, ще учим да вземем минигъна. Так ще ви покажа къде е минигъна. Сега ще ви покажа къде е другия минигън. Само да намеря. Ето го тук. Само да че става кладет пътува като... Аз така ще да се настроя. Аз имам парашут, бе. Чакай малко. А трябва да се правя малко надолу. Охо, майко, колко много... Как се... Човек, тази кола е много страшна. По някой път. Летящите кои са много страшни. Те са летящи кои, да е това Скода с летящата кола е много гадно. Не е гадно да е, ама не е страшно. Глога. Не е гадно, а страшно. По някой път, не всеки път да е, ама... по някой път е много страшничко. Все пак летиш в толкова високо, с такава километри към, да кажеш. Това ако физически живот, представи си това да е физически живот, Ила, не? Да, аз сам си. Това ще е най-готиното нещо. Да, на света. Сега пътуваме бавно, не на високо казах, бе, но с много бързо. Ти си лайно. Си по-голямо, така че... един от нашия клас на Майнкрафт се пише лайно, човек. Хората тъкмо да чуят. Какви луди хора имаме в нашето семейство? В семейство ще да кажа, бе, човек. Разбира се, аз не поговоря. Никъде не го Да, хора, след за това, сега ми е в стаята.